как мы именно на каньона на каньон город. Давай, давай, давай. Эйгу. Ату. Да не кусь обеду, бога. А эту бой, бой, бой. А ты видишь, бег дал, что стой ты кем пять просто, кто пугаем. Уцели его за вас, да? Цели за 24. 25. Добре, добре. Още, още един. И аз. Няма нужда. Е, мен ще ми свърша патроните за ярва. Имам 5 патрона за ярва. Имам повече за снайпер. Видях, видях. На Нортвест. Нямам вече за ракети. Окей. Каньон е, бутни му е това, бутни му това да го стрим. Аз да. Браво, бе, браво, давай, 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 давай. Да, аз сме ми свършиха патроните. Помпи имате ли във вас? Да, да, една. Мисъл тактика. Колко патрона? Да, достатъчно, 63. Миръчката им спотва. Пусти тогава, помни. Именно, да. Опа. Не, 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 просто ще следим и ще ги помним. Дай, стрели по това, стрели по това. И кое? По стената. Събори го това. Аз правам до снайпер. Как ще ми свършат материалите? Аз имам 700 почти. Влизай, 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 влизай. Я дай някакви първа патрони за яр. Ням. Браво, бе, браво, бе, браво, бе, браво. Да, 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 ясно. Давай, давай! Как ты можешь, давай, детство же такая? О, ног на хине! Браво, ракета! Постанови! Биги, биги играта! Найс, браво! Но съм хайп! Ей, това е! Браво, му блядь! Браво, чека! Първи игра бита за сезона, е това. Нали? Давай, ти го изиграха 15 пъти по-добре от нас, аз го изиграх много тъпо. Бате, е това. Аз ги наточих, аз кивнал от човек. Изи победа, момчета. Да, беше много изи да знаеш. Ако може ли да едитна като хората, човек ще да ги направи аз. Айде, имам си вече и това. Кое? И новото чадърче. Да, аз сме на като нас да дърчим и това друго чадърче. Бате, е това. Не ми трябва повече да игра, бате, твърде съм добър, много е скучно. Някаква бата сякаш направя нищо цяла игра и накрая си имам 2 кил. И печелиш игра. Да, то добре, че сте вие, те спечелих на играта, защото добре, че и не лефнах от играта, като умрях. Това е хубаво. Значи ако бях лефнал, победата нямаше. Той е богата заради те помага на живота. Кое? Богата. Кто заради мен? И аз съм Никола, между другото. Не е вярно, аз му казах да ме пази за малко, а като видял, че идва се... Не, той ти искаш айтемите, затова ме разрях айтемите. Абе... А, не, не, не.
давай. Ама давай, по-бързо да скачате, да скачаме, защото ако скочи някой преди нас, вижте ми, че дърчите колко е хубаво. На моето също. Ти как го спечели това, че долу гой, бе? Той ти е хватал вас. Ало, какво стана? Нищо не съм това. Ало. Да. Какво стана? Никой дай, ти ми кажи. Какво е трамполин? Е, гумата. Гумата да подскача е от. Умрах. Той е с скар. Брат, той хакер ли е, че има скар? Не, просто има. Той е хакер, просто ме е вързал. Насо. А, е формен. Вау, нокнал. Опа, видял. Аз с бърст. Мен ме стреля трима човека. Е, не. Е, тук съм, не. Тук съм, тук съм. Помощ. Аз не мога го оцеля, бате. Какво помощ? Помогнете ме, не се трекрил съм. Гледаш, мен ме цера 30 човека. Бате, майната му. С глупав бърст съм. Е, имаше трима, имаше един за това, тея металните глупости. Ето и... Да. И от един станаха трима. Там четирима. Хайде, чубани, чо. Утре ще се видим. Хайде, чо. Сто револвер направо. Хайде, камаш. Сериозно ли лагаш, Алекс? Не, ще гледам аниме. Алекс, що ще лагаш, бе? Ще гледам аниме. Да гледа аниме. Хайде, гранди. Хай. Дава, кафе, че отъдирай. 2, 3, 4. Някой влеза. Де го съм? Не е мой спец. Значи е мой. Кой си? Кой си си? Мода не е българин, чакай. Hello. Hello, boy. Hello. Hello, goodbye. Now I'm playing with my friends, so... Говори, айде играй. То не е моя, то не е моя. А, това е моя. Шадо ли е, аз ще покана в Дискорд. Той на 11 години човек и прави по 20 кило на игра. На 11 години, да не кажа и на 10. Добре, аре да така. Да, той сам да го покана да го. Джон Уигват. Чай сега да се изгазаря. Аз съм дал. Е, глей. Бате, вече винаги ще взимам тактика вместо пъмп. Тук нищо нямаше да направя, ако бях с пъмп. Ай, го хвърляш това. Го хвърляш това. Ей, Дейв. Да, какво? Какво го хвърляш това? Защото спечелихме игра. Ама не с какво го хвърляш, като сме в обид. А, даде ми го като емот. Ти си го сложил, значи. Просто си цъкам на глупавия герой, цъкам емот. God damn it. Браво на тебе. Мога да го добавя в Дискорд. Е по-удобно. А, хайде го. Зара да влезе в Дискорд. Тук ли си? Зара, пичага. Не, брат, не съм тук, човек, нямаме. Ха-ха. Много забавно.
24 война. Няма много. Абе, той е то бурата има 34 война на солко, опре той е. О, при мен има двама. Не, не ги мога. Но съм се капал. Добре ли сте? Окей. Когато бате от 5 изстрела оцелиш един. Опа! Да, да има. Оцели го за 19, найс. Е. Тук чувам някак. Не, няма. Аз имам. Имам 3 заредени. Имам малки. Мини телата. Някой да иска храста. Да, много искам. Храсталака, бе. Внимавай, внимавай, дей. Бате, много съм слаб. Те два мъчи дойдох. Много съм слаб, заклявам се. Беш па половин час, не мога го оцеля, бате. Чай си намалиш и върне звук, че не ги чу. Опа! Аз цъкнах ретърното лоби. Опс. Да, окей. Дем бай, ви умряхте ли? Да. Окей. Да, хай. Аре, що? А какво е това Soul Shutdown? Ще шоу. Ама те са много, много. Не само една. Аз една не мога да направя на Soul, пък ама ли 12. Направих, защото ми вързам. Се усеща си. Е, да, защото от Алекс ги беше източил и защото нямаха кадърни оръжия. И себе. I'm alone! All that blue bomb. Бате, тригървам се. Не е толкова сега. Да скачваме, а да скачваме до сезон, пет по долу. Ай, не, да. Не, ай лоун, лоун. Ай лоун. Във всеки случай скачваме в началото. Скачваме. Скач там, където ти видите пърпо. Към пърпо. Ето така, лоун. Кой се върти във въздуха като отизма? Аз се върти. Абе, още не съм паднал, колко време падам вече? А, така съм много нахалан и тия наша, да знаете. Аз слезнах, имам синя помпа, бе. Аз имам МК, това, пистолетче и портфорт. Аз нямам нищо. Не ми шанс. О, имам скар вече. Нямам нищо, имам скар. Никога отваряме, ниче ще скар. Бро, пича. Да го имаш, бата, не го имаш. Да бе, много съм я, как разбрахте. Ихса.
Он тази година имате матури. Имах, не. Добре, как мина? По български 6, математика 6, максимални точки. Браво. Е, той аз имах толкова на матурите в четвърти клас, те нашите са лесни. Да. Седми клас е друго, бата. Седми клас, ако изкараш максимален брой на нещо, си някак много добър. Мисля, друг е въпросът, че половината ми клас бяха с максимални по математика. Да. Колко изкара на матурите? Не, бях с 93 от 100. Аз съм в математическа забава. Бях с 20 от 20. Аз бях в математическа първата училище в България, така че малко трудно ще изкарам за тройка. Аз па съм супер слаб по математика и съм изкарал 20 от 20. Никола номер 2, колко изкара на математика? Ти кой клас имаш, Радо? А т.е. тази година имаш матур. Късмет. Ти кой клас си? И двамата сме 8 другите. Браво. Но... Най-якия номер, бати, 0-3. Кой от двамата е Бората? Окей. И аз съм Никола. Как си направил 30 няколко война на Сол? Аз ли? Не, той е. Рипер. Виждам нещо легендари там. Само аз ще виждам легендари. Как ви гледам по 17 уина, аз нямам нито един насъл. Браво. Легендарито си е за мен. Боже мое. Има едно легендари горе. Ще не го знам. Мисля някой легендари пистол. Това са патрони. Дай ми... Отгора на кранчето мисля, че има... Неотворен чест. Някой да има нужда от мините. Аз ще спих два слърпа, така че не. Имам 45 куршума на синята. Що избягахте толкова далече? Аз 600 дърво. Браво. Не, брат, не мога. Нали бе? А ти на лайфарче ли си? Защото някой имаш 50 няколко война. Аз съм на лайфар, ама нямам нито един лайфар. Аз си предам, че съм на лайфарче. Просто бата е Anime World the Best. Просто не си играл много тази игра. Но аз се смазам на аниме. Не, ако ми кажете, че играете много лига, аз се метам от някъде. Ами, аз играя 4 години. О, не. И аз, брат. И аз вече, ама да. Стигнал съм само 17 левела, па съм играл сигурно 100 часа. Кой иска да скокнем някъде? Не е също, защото в Майнкрафт не правят толкова сериозни апдейти. А в лига, като ти насърят половината... По половината, 75% от всичко и повръщаш вече. А вие колко FPS изкарвате на Fortnite? 30 до 90. Ама на какви графики? На ниски. На ниски аз съм с най-добре комп. Аз съм на Epic, само Shadows ми е off и изкарвам от 80 до 120. Вие сте някакви мощни компютри, бата. Аз съм на компютър на... Колко се числа? Аз съм на iPad-тичка. Аз съм на iPad-тичка, видеокартата е 1050 Ti. 4 GB. Бърт, ако си купа просто някаква iPad-мичка, тук ще изкарам 200 FPS човек. А и тук ма имаше човек при мен. На другия отбор. What? Как умрява, брат? Дейв. Да. Що? Идвам. Абе,
Не го избиха с пистолет. А знаеш какво, оставам го това да те спася, да се опа. А, Васе, имаш ли хилове? Бата, аз имам само сиф и арта и ми изкача с някакви помпи и неща. Да, чекай първо помогна на нашия отбор, че не могат да се оправят. Гледам, гледам. Ооо! Ние сме в центъра на мелето между другото. Имам банашки, имам банашки, спокс. Имам медкит. Тя се превърга. О, виждам мандалчета. Един го оставих на малко, къде решихме към вас. Нокта ходи. Аз вътре, докато си избера оръжие и той ще свърши. Живее Русия, живее Русия. Аз не. Да, имам 4. Ало. Тук има чък джип. Явате тук, ако искате бидончи. Бидон. О-о-о. Да имам аз не си. Някой ми нацели тежко от някъде. Поражай се пуш. При мен има много хора. Ани? Искаш ли медкит? Имините. Моето мангал ще вземе медкидовете. Брат, вземе медкидовете. И някакъв ме снаги. Брат, някакво, ти вземе медкидовете тук. Оставих два медкидовете. Взех. Аз комода от сера някога ще съм доволен. Сабата, това ми е... Ооо, quick scope нах някакъв мангал. Гола, не мога такъм на... God damn it. Тук има големи щитове, имам два метки да елате. Има голям щит и метки до елата. Бързо. Два медени кита, бата. Да, има два медени кита. Елате, ако искате щит и медени китове. Идем, идем. Ооо. Живете. Давай, да. Аз съм Бунито. До тебе съм. Не, брат. В истинския живот съм жълта кожа. Имам макс дърво. О, някакъв за малко да ми забие някакво RPG. При мен има бидончи. Абе, знаете ли колко мините има тук? Бата, аз не виждам никого. Бураре, аз хилнем, брат. Аз тук оставам единия медкит, да взема RPG-то. Някой е взел RPG. Абе, имам 20 минита, между другото. Колко кило сте? Аз не съм оцелвам никого тихви килова. Аз тук слагам джумпче. Аз виждам тук някакъв. Къде, не знае къде се намира. И ми го прибраха. Ми го прибраха някакви оптищета. Поли не знаеш къде се намира буквално. Имам 4 метки, 4 джампада. Без другите оптищета. Бе, 4 джампада, аз шотгън на унио. Аз имам хиви шотгън, тук АВП. Ама верно, колко кило сте? Нула. И питаш. Не,
Ама вас ги свалиха, свалиха на малко и вие се хилвахте, дигахте са. Виждам някакъв аутист. Двама. Айде, избеги. А то не знае къде се намира. Знаеш какво, бата, аз си практик съм билдъл на такът, няма правя нищо. Ей, тук е. Сезни нашето мръщо. Те знаят ли къде се намира, бе? Явно не. Къде се намира? Каза се Rocket Riding. Забравяй го името. Де, еди той е един. Аз съм джумпада. Ти кой си? Синя. Къде? Аз умрях от спада. Къде? Ма къде го видим? Бата наши са някакви аутисти, буквално практик свах си бил отбърнето нагоре и някакъв просто го щупи и аз падна. Чай, това е един. Аз тук си правя скай база, защото имам супер много дърво и супер много всичко. Сега му още един джумпад. Аз ще качам от джумпад на джумпад. Забравили сте да сте дивода да видите и никой не е там. Може да е тук. 100%. Аз ще тръгам по храсти, брат. Аз си проверя. Ара, къде е тоя нуб, брат? Къде се е скатал Лопенс? Първо връщам бащото е някакво 2 годишно. Само и 2 години. Lost in the Storm. Lost in the Storm. Рин. Горкото детенци. Мога ли са? Не, никакъв шанс. Чуть няма скрия в бурята, няма толкова тъп. Може сам да се репорт на себе си, между другото.